Добър ден на всички! Казвам се Васил и тук с този блог накратко искам така да ви покажа как може да изкарвате пари от интернет. Има много начини. Значи в това видео специално аз ще обърна внимание само на начините, по които може да изкарвате, да си докарвате допълнителни доходи или дори да изкарвате много повече от интернет. Така, тук няма да споменавам тези сайтове, където са pay to click, защото реално това си е чиста загуба на време. Аз ще ви покажа начини, където за това време, което ще изгубите с тях, ще изкарате много повече пари. Значи аз лично си загубих 6 месеца от начало, като тръгнах да търся как точно да правя пари от интернет с интернет, нали, онлайн. Си загубих около 6 месеца, занимавайки се с кликане на тези кликовете. Neobucks, Mailbucks, тогава имаше и други. Само един ми плати от тях, $25. Другите дори не можах да си купя реклама в сайтовете с тези пари. Така че това е безмислено. От сега ви казвам, не се занимавайте, не си губете времето, има много по-лесни работи и не се притеснявайте за тях. Не за всички от тях е нужно да знаете език. Първият начин, по който аз лично изкарвам пари, това се нарича Affiliate Marketing. На него ще се спра отделно, ще направя цел отдел в блога. Но тук само накратко ще спомена какво означава той. Значи, това е когато се рекламират чужди продукти, които не са ваши, вие получавате процент от тях. Да кажем, може да започне Amazon, да кажем, е голям с голяма affiliate network, с голяма мрежа, с която има стотици хиляди продукти. Единственият проблем с Amazon